Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Свободна зона е едно от малкото, може би, не знам дали е единственото предаване, в което ще бъде представен годишник консерватор, но със сигурност едно от малкото предавания, където ще му бъде отделено подобаващо място. Става дума за ето това списание консерватор с Р голям накрая, годишник също с Р голям, подчертава консервативния характер на посланието, изписването с стар правопис. Като гледам, думичките са такива, че не позволяват, ако се позволяваше, разбира се, сигурно щеше да има малка и голяма носовка също така, за да илюстрират непрекъсваемата традиция на българския консерватизъм. Сега мои гости са Михаил Кръстев, журналист, изтъкнат идеолог в сферата на модерния консерватизъм, и Теодор Димокенчев, член на редакционния съвет на списание Консерватор. Прави впечатление, че така един от въвеждащите изводи, може би, които предпоставят сериозността и смисъла на консервативното днес в България, е подчертаването, че до голяма степен дискусията, традиционният политически дебат, се е отместил от полето дясно-ляво и се е трансформирал в полето консерватизъм-либерализъм. Наистина ли е така? Аз първо искам да отбележа добро утро на зрителите на телевизия Европа. Искам да отбележа, че Свободна зона далеч не е единственото предаване, в което ще бъде представено това списание, но със сигурност е най-гледаното такова, тъй че благодарим за възможността. Относно изместването на дебата от ляво дясно към консерватизъм, либерализъм, действително има такава тенденция. За съжаление обаче тази тенденция по-скоро се насочва в дясното политическо пространство. Тоест дебатът дясно-ляво продължава да бъде актуален, но вътре в дясното пространство се заражда един дебат, който не е нов, който бихме могли да кажем, че дори е полезен. И той е насочен именно по оста консерватизъм-либерализъм. Това, към което трябва да се стремим като дясно мислещи хора, е този дебат действително да бъде между консерватизъм и класически либерализъм, а не новият тип либерализъм, който се е наложил през втората половина на 20 век и съответно началото на 21 век, в който думата либерално е иззета от левите политически субекти. Господин Димокенчев, според вас как изглежда тази дискусия либерално-консервативно? Може би дори да го разгърнем в контекста на Европейския съюз. Първо искам да кажа, че такова луксозно и елитно издание като нашето е естествено да бъде представено в елитно предаване като вашето. Благодаря за трибуната. Благодаря за оценката. Мисля, нека да започнем по-скоро първо от България. В България дискусията дясно-ляво до голяма степен беше обусловена от комунистическото минало. И всъщност най-важният фактор за това някой да е десен, да е антикомунист, съответно левите обикновено бяха бившите БКП, БСП, и 30 години по-късно мисля, че можем да кажем, че психологическият преход на българския народ е до някъде преминал и затова виждаме нови дискусии. Разбира се, те са обусловени от промените на Запад в голяма степен, но нормално е да се осъществява в обществения дебат някаква преоценка на това кое е дясно и кое е ляво, и в случая вече отиваме към дискусия, тя в момента върви, че не е достатъчно вече да си антикомунист, за да си десен. Да. Нашите антикомунисти в началото на прехода, те бяха социал-демократи, те не бяха задължително десни и икономически, и всъщност голяма част от нашите
така наречени демократи, които заемаха дясното политическо пространство, всъщност бяха ходили в САЩ на обучение при Демократическата партия или при социал-демократите в Германия. Просто демократите в САЩ конкретно, те доста по-активни бяха тогава в финансирането на такива политици, изгряващи в Източна Европа. Добре, има нещо тогава на фона на това, което казвате, необичайно, необяснимо, освен ако вие не го обясните. Вие отваряте броя с едно интервю с един от най-ярките либерали в съвременна България и не му поставяте нито един въпрос за либерализма. Става дума за господин Симеон Сакскобургготски. Защо не водите дебат с него като с либерал? Дебат е трудно постижимо в условията на едно програмно интервю, каквото аз и главният редактор на изданието, господин Облаков, направихме с негово величество. Можехте да го попитате какво мисли за либерализма? Имаше такива въпроси, но Не, разбира се, че не са отпаднали. По-скоро отговорите, които получихме, бяха на изключително високо ниво с един дипломатичен език и трудно бихме могли да проведем такъв дебат с негово величество, какъвто, например, бихме могли да проведем с вас. Да, действително... Нещо не ви разбрах. Значи негово величество казахте? Да, така както той е, може да го определим като изтъкнат така представител на либерализма. И къде точно виждате въпрос? Подобна оценка бих могъл да дам и за водещият на това предаване, тъй че дебатът, който... Не ме наричайте ваше величество, но не съм свързан с монархически. Не се и опитвам, въпреки до някъде приликата в външния вид. Това, което обаче можем да разсъдим от интервюто, което направихме с негово величество, е, че има един много трезва оценка на това къде попада монархията в съвременната българска държава. Къде е точно въпросът за либералното, че не го виждам? Има въпрос за Франко. Ако държите да отворим самите въпроси и ще трябва да ви цитирам точно. Предполагам, че през това време може да продължи дискусията. Има за Франко. Има да, разбира се, че има въпрос за Франко. Това да, е част от историята. Да. Ами, опасявам се, че няма такъв въпрос за либерализма. Тоест, вие не сте говорил с него като с... Мога да ви цитирам точно. На този фон, виждате ли, в България почва за някакъв тип реакция на прогресивните политически проекти и политики. Къде? Особено крайно левите такива. Както успях да... Това е на страница номер 3. Както успях вече да спомена, за съжаление, дебатът между консерватизъм и либерализъм в България е насочен по-скоро към... Лявото проявление на либерализма, а не толкова на класическият либерализъм. Затова и въпросът, който е зададен, е по-скоро за възможността за реакция, тази наша любима дума и любимо предаване в ефира на телевизия Европа. Дали е възможно да има политическа реакция на тази ляво-либерална по-скоро? Тоест, вие приписвате тук... Трябва да се предполага, че лявото, либералното проистича от лявото. Не, по-скоро... Защото няма дума либерално никъде. Това се дължи главно на моето разбиране, че терминът либерално е окупиран и иззет от лявото пространство. Не би трябвало да подпомагаме този процес. Защото наистина формално няма никъде нищо лявото. Когато аз наричам някой либерал, аз по-скоро бих имал предвид, че той е класически либерал, а не обидно, както се възприема в последните години. Затова по-скоро съм използвал синоними на това, което в момента се възприема като... Синонима крайно ляво ли е? На прогресивно и ляво, точно прогресивно така. Прогресивно и ляво, да. Е синоним на либерално. За съжаление, да. Ама БСП, например, се определя като социално-консервативна днес.
и до голяма степен БСП също претендира да е част от консервативното. Това значи ли, че вашия консерватизъм и БСП са по-скоро партньори в сферата на консервативното? Това е феномен по-скоро в цяла Източна Европа. Както виждаме, Източна Европа не е особено приятелски настроена към приемането на безкрайни полчища мигранти, например, както се видя по време на мигрантската криза. И може да се каже, че като цяло и левите и десните партии в Източна Европа, включително в България, са по-социално консервативни, колкото са в Западна Европа, да кажем. Там социално-либералните партии са левите обикновено, докато виждате ли в страните от Източна... Виждате ли съюзник с Корнелия Нинова по темата Истанбулска конвенция? Вижте, и вие сте против и тя ние не сме политическа партия, за да ни е съюзник. Не, говоря, говоря като изразители на консервативната идея. Не става дума това. Се опитвам да кажа. Повечето партии в България, и съм го казвал и по другото страхотно предание по тази телевизия реакция, повечето политически партии в България са по-скоро център-дясно по отношение на точно тази тема за национализма и за миграцията. Ага. Можем да видим всичките патриотични партии, ГЕРБ, БСП, може би в някаква степен ДПС, да кажем, са малко по-либерални, но и тях не съм ли чул да искат да приемаме много мигранти. В тази сфера на социалния консерватизъм, да, може да се каже, че не само БСП, но и повечето партии в България имат такова отношение. Вече ако минем в сферата на социални политики, тогава стават по друг начин нещата. Понеже интервюто с господин премиера, бившия Симеон Сакскобургготски, е изведено като заглавие «Монархията не е отживелица», ми се иска да попитам вашият консервативен кръг каква политическа оценка дава на монархията в България до 46-та година? Оценката на монархията в България и на... Тя е по-скоро оценка на българската история, тъй като те са неразривно свързани. Това, което всъщност ние обаче се опитваме да поставяме с интервюто и след това ще дам оценката си за монархията. Все пак важно е да кажем какво присъства в изданието. Е този трезв поглед на Негово Величество, че България не е... В България българското общество едновременно няма този порив за възстановяване на монархията след годините на комунистическо управление, но същевременно пък това, което е предизвикло изненада, включително и в него при включването му в политическия живот, е, че българското общество не е отхвърлило това действие. Тоест, действие? Влизането на Негово Величество в активната политика и в изпълнителната власт чрез заемането на поста на министър-председател. Тоест, това е било знак, че българите, макар често да имаме склонност да си правиме ниски самооценки, по-скоро имаме трезв поглед върху това какво е монархията, какво ни е донесла тя и какво може да ни донесе. Не е имало това импулсивно отхвърляне на представителя на тази монархия, въпреки 45-те години, в които се е налагало много силна комунистическа пропаганда против царското семейство. Въпреки тези процеси, въпреки това минало, ние забелязваме, че в други направления, например на икономическите възприятия и икономическите политики и комунистическата пропаганда, успява да нанесе много трайни последствия върху психиката на българите. Такива последствия, които 30 Тоест, години по-късно... Българите всъщност не са склонни да се възстановява монархията днес, заради комунистическата пропаганда. Не се опитвам да кажа това. Въпреки комунистическата пропаганда в продължение на 45 години, българите не са склонни да отхвърлят представител на това царско семейство, което преди това е управлял. Тоест, когато говорим за отношението на българското общество към монархията, трябва да...
трябва да го определим най-вече като балансирано. От една страна ние уважаваме устоите на републиката и искаме републиканско управление, съответно има достатъчно стабилна основа за развитие на това републиканско управление. От друга страна, ние не отхвърляме миналото си така, както са се опитали комунистическите идеолози да го премахнат и да го направят да изглежда толкова черно, че никой българин никога да не пожелае да има нищо общо с представител на тази царска фамилия. Вашата оценка на монархията каква е до 46-та година? Аз мога само да повторя, каквото Мишо каза. Оценките на миналото се правят от историците. В крайна сметка, това, което виждаме, е всъщност изключителната толерантност на българския народ към не просто представител на царското семейство, а последния цар на България. Това е човек, който се завръща в България след 45 години пропаганда срещу предишния режим, срещу царския режим, и всъщност първоначално той е посрещнат изключително радушно и след това има мнозинство в парламент и става премиер. Тоест, въпреки че всички хора са били наясно, и това е голяма част от самия пиар на Симеон II по време на кампанията му, това, че той е завърналия се цар, така да се каже, и след 45 години отричане на предишния режим, българите явно все пак не са намразили режима и съответно самия Симеон II. Ако мога само така, че това е оценката на българския народ. Не мисля, че има какво повече да се коментира. Има. Ако мога само да допълня, същевременно обаче в един от въпросите, който зададохме на Негово Величество, именно той смята ли, че неговите наследници ще продължат тази монархическа традиция, той е по-скоро скептичен. Тоест, но какво казва? По-скоро не, но не съм гадател. Разбира се, че не е гадател. Но е по-скоро скептичен, което показва една много трезва оценка на, и анализ на състоянието, в което се намира българското общество. Ще останем на същата тема след новините, защото има още много теми за доизясняване през този разговор, а те ще ни въведат и въобще в дълбочината и разбирането на консерватизма днес, но новини първо.